електрическия Ford Capri, който е забележителен автомобил най-вече с това, че е наследник на една наистина вълнуваща кола от втората половина на 20 век. 68 година излиза Ford Capri и интригата е по голяма степен, както в няколко други подобни модела от електрическата ера, до каква степен те в крайна сметка възраждат духа, очарованието на европейските легенди в новото време с новата механика. Сериозна интрига, защото става дума за трудно неща, които трудно се описват и се подлагат на някаква дефиниция. Добрият стар Ford Capri всъщност беше опит чудото на Ford Mustang да се прехвърли в Европа. Да има сравнително достъпна младежка кола, спортна кола, спортно купе, дори по-скоро, в Европа, достъпно за младежи и все пак носещо тръпката на спортната машина. Този експеримент се оказва удачен и от 1968 година са произведени над 1 милион бройки Ford Capri, който се продава най-вече в Европа. Много успешен модел и в Австралия и по други континенти. Остава като емоционален спомен за поколения шофьори. Сега в електрическата ера това е нещо ценно, до толкова доколкото славното име в крайна сметка трябва да запълни тази празнина. Тук се случва това нещо, независимо, че техниката е съвсем различна от това, което е било някога. Сега, иначе, чисто технологично става дума за една много добра електричка. Версията с 340 конски сили има задвижване на 4-те колела. Динамиката е отлична и много по-добра, отколкото на оригинала. Става дума за ускорение, по-слабата версия за 6,4 секунди. Версията с 4 по 4 340 коня прави ускор 0-100 за 5 секунди. Интересно ще бъде съдбата му на пазарите, до каква степен тази операция с миналото в крайна сметка ще се окаже удачна и ще привлече клиенти към него, или пък вече новото поколение шофьори не се подават на тръпката от миналото, от вълнението около автомобила. Ако подходят напълно прагматично, ще предпочитат да не плащат за това нещо и да вземат някоя по-евтина кола, която може да има сходни динамични и експлоатационни показатели.